уточня за вас, като се замисля, само 7 дни ме нямаше работни. 7 дни, обаче наистина много ми липсвахте. Лятото, като че ли като сме в ваканция, по друг начин минава времето. А сега толкова исках да се върна обратно и да съм заедно с вас всяка сутрин и с вас, скъпи ми колеги. Добре дошла, Гала. Много ви обичам, много благодаря на вас тримата най-много. Айде сега. Да, заслужено. Бяхте на поста си през цялото време, отговорни, съвестни, изключителни. А, Даре, ти изчака да ми видиш гърба и изчезна. Не, не, вярно, съкровище мое прелесно. Аз тук се скъсах от мъка и последните два дена толкова страдах, че си останах вкъщи, за да не занимавам зрителите с моята мъка по тебе. Благодаря ти. Сега добре ли си? Не можеш да си представиш колко съм добре. Направо ще избухне ефира, Гала. Какво не е същото? Днес ефира ще избухне, защото аз имам толкова енергия, че искам да избухнем. Влюбения Шекспир къде е? Няма. Влюбения Шекспир... We don't know. Гала, не съм мръднал от кухнята. Няколко дни има долни инсинуации, съм ходил до Лондон. Ако е било така, това е само за да мога да направя перфектната английска закуска, за да можеш повече никога да не отсъстваш от ефир, да си жива и здрава с много витамини в тялото си. Кой къде избяга, вие двамата чак в Лондон? Да, обаче, виж какви знания сега сме донесли до тук. Виж сега, Стаси, на теб по някакъв начин в длъжностната ти характеристика влиза това. Да обикаляш фестивали, да ходиш на премиери на филми, да се срещаш с големи звезди. Ти поради каква причина реши ти? Трябваше някой да я снима, да е бодигард там. Тя все пак е популярна личност. Но пак ти казвам, аз измислих нова рецепта. Яйца по Бенедикт. Както Юли каза, яйца по Бенедикт измислих аз. И сега ще направим един микс яйца по Бенедикт плюс рецептата на Юли яйца по Панагюр. И ще ги слеем. Никола, какво прави на същото момента? Бенедикт по панагирски жор. Сега първо правиш едно водовъртежче тук. Първо изливаме яйце. Трябва да ти види. Леле, ако те види. Никола, благодаря на теб, че беше отговорен и на поста си. Пак ще повяде, Гала. От ниско. От ниско, да. Никола, не е много елементарно. Сега взимаш филийките, ще се справиш ли филийките от фурната. Така. Къде ги слагам? По тази чиника. Тук на чиниката. Така. Защото те видях, ти ядеше помел в един нит и към, моля, Боже, горката жена яде помел, тук няма кой да й направи. Е, ние яйца по Бенедикт. Ето това са панагилските сколнове препечени филийки. Жори, аз тебе, ако те чакам, по-добре да се обърна към... Към финала. Да ви ти го разпърчи, то трябва да е една... То стана като комета моето. Като кометата от Don't Look Up стана. Трябва да те пратя в Hell's Kitchen, да видиш как се случват нещата, там да те научат хората. Да му повикат малко. Кралица така ги обича. И Стаси, може да сложиш панагюрския холандес отгоре да ги залееш. Панагюрския холандес. Много или? Ето така. Еми, има. Чакай. Да, браво. И освен да яйца по Бенедикт, да сте се научили да правите някакви новини от там за кинорубриката. Днес имаш кинорубрика или само ще готвиш? Имаме много интересни новини, много интересни истории, много интересни кадри и нека не забравяме, че днес ще си говорим за номинации за Оскар. Много чакано събитие. И разбира се, имаме едно свързващо звено цялата кинорубрика. Той се казва Сър Кенет Брана, но малко по-късно ще си говорим. Остави я. Никола, така ли трябва? Така ли трябва да изглежда? Скрива ето на купичката. Добре. Това е яйце по Блажев. Така да става. Само жълтъка. Добре. Оставям ви, чакам си кинорубриката с нетърпение, но се връщам към отговорните си колеги. Да, Гала. И преди да започнем, аз непременно искам да ти изкажа лично благодарност, че се връщаш, защото с тези хора тук, не с всички, но с по-голямата част, управия няма. И дори аз, която обикновено успявам да въведа ред, накрая вече вдигнах ръце. Криси, гледам откъщи всеки ден. Жива съм те ужалила, видях. Да, направо. Ох, Криси, ако ти кажа сега една новина, още по-тъжно ще ти стане. И на тебе, и на мене. Само Дарко може да мине така метър малко през тази новина. Затварят най-стария пъп в света. Над 1200 години заведение в Англия е затворено поради всичките тези ограничения, които са заради COVID, заради пандемията. Собственикът е казал, че колкото и да се опитва, не може да продължи работата. И се надява изключително много това заведение да бъде взето от някой човек, който ще може да се грижи за него и да запази този автентичен вид. Пак ги казвам, представете си, това заведение от края на 8 век, 790 и не знам коя година, по това време в България, това е преди Крум. Невероятно заведение, наистина. Изключително, да, изключително старо. От цял свят, когато са разбрали за този факт, от цял свят са се заваляли
към него известия, че да не го затваря, да се помъчи всичко възможно. А пари да направи... заваляли ли са, защото може пари би за сега ако не са заваляли. Почнат да го подкрепят финансово, ще си оцелее пъба. Но представи си за какво става пост на над 1200 години. Само две заведения има такива по-стари от него. Тя Роми може би знае, но те са в Македония. Там самия Александър Македонски е пил питието си след обед, но те не влизат тази класация, тъй като това е станало с Александър Македонски преди новата ера, а тук говорим само за новата ера. Ама Юли, това наистина е изключително тъжна новина, защото едно, че е най-стария пъп, второ, в Англия да отидеш в пъп, това не е просто да отидеш да пинеш. Това е част от съществуването. Там се говори за пъп култура. Ти ходиш години наред в един и същи пъп. Обикновено персоналът е един и същи. Приятелите са ти едни и същи. Пиете, гледате някакви състезания. Мен ми е странно. Ами аз се чудя как правителството не по някакъв начин не отпуска някакви средства, защото е... както при нас паметниците за културата, на културата, това при тях е нещо такова. Ма гледам, че има клиенти там някакви в репортажа, който сега тук се показва. Може би пък да не са спряли да излъчват футболните матчове, защото там, нали, основно за да гледат футболни матчове. Проблема е в хора като Дарко, които не пият просто Даре и няма клиенти. Мислиш да се заселила местността? Хора като тебе, Блажев, които отиват на стадиона, не гледат в... А, тете, които ходят на стадиона при това... Пандемията сега се сещам, помните ли, че показвахме колко бира се изхвърля? Да, точно. Какви количества бира изливаха с тонове по улиците, просто защото не се изпива. Хората са затворени вкъщи, не може да се изпие. По същия начин най-вероятно така се отразява и на този път. Но на мен ми е странно, защото за англичаните традицията е над всичко. Да. И те да не успеят да намерят средства да запазят това заведение. И на мен ми е много странно, защото нали, с тази се връщаме тук, що от пълно. Там всички заведения бяха пълни, живот кипи, не могат да се оплачат от липса на клиенти, но с нощи се случи нещо много интересно, още едно в Великобритания. Още една звезда ни финтира, след като Гал Гадот отказа да се види с нас.